Виждам как започнаха вече политическите така тези. Все едно, че предните 3-4 години всичко е било прекрасно. Държавата е вървяла по един много добре отъпкан път и всичко е било наред. Че в общината едва ли не трябва всичко да е помети масово и да бъде подредено както трябва. Ами не е така. 2020-2021 година общината загуби милиони приходи. Само за една година си спомняте, че 2020 4 милиона и половина приходите бяха назад. Защо? Защото нямаше тротуарно право, нямаше достатъчно стопанска дейност, която да пълни бюджета на общината. 2021 беше по същия начин. След това политическа криза, високи цени, енергоносители. Миналата година си спомняте, че плащахме в пъти повече за ток, газ и всички останали консумативи. Това трябва да се припомня, защото трябва да знаем в каква ситуация работим, а не само да искаме и да критикуваме, без да имаме реалните мотиви за това. Въпреки това, ние успяхме да спестим пари в бюджета на общината. Успяхме, знаете, и от постановлението да проведем разговори с служебния кабинет, да може да насочим тези средства и да направим така, че не само инфраструктурата в Стара Загора да стане така по-добра, но да се решат генерално някои сериозни проблеми. Аз, когато станах кмет първия мандат 2011 година, си мечтаях да имаме сменено ВИК по улиците, за да можем да ги преасфалтираме и повече да не ги пипаме никога. Тогава ми беше само мечта. Видяхте, че направихме ремонт на Столетов преди години и ВИК за няколко години буквално го разсипаха от аварии, непрекъснати разкопавания и така нататък. За това трябва да се работи цялостно. Този проект дава възможност за този цялостен подход. Много хора критикуват, някои от незнание, други от неразбиране какво точно се прави в момента, трети от това, че есента има избори, всички ги разбирам, но един кмет трябва да бъде готов да прави трудни неща и тежки понякога, които да останат за бъдещето на града. Смятам, че това се прави в момента. Хората, които ме познават, знаят, че никога няма да допусна да се хвърля кал върху общината съвсем незаслужено. И тук няма значение дори моя личен имидж. Винаги съм говорил с ние от общината. А не съм говорил аз направих това или аз успях да извоювам пари или така нататък. Винаги съм говорил ние като екип, защото един човек сам не може да направи нищо. В днешно време всеки се хваща за дори за най-дребното и се правят нали, така, генерални внушения за неща, които са много дребни на фона на всичко това, което се изпълнява в момента. Да, трябва да се набляга и на дребните неща и те трябва да се отстраняват като проблеми, но пак казвам, основната посока на общината е ясна и това е подобряване на цялостната инфраструктура на града. Всеки ден сме тук на работа, не спираме да вършим това, което трябва и те сами ще се убедят по резултатите, които предстоят през следващите месеци. По същия начин беше преди 4 години, ако си спомнете, когато едновременно бяхме затворили моста, правеше се ремонт на зоопарка, не на зоопарка, а на Язмото, правеше се ремонт на централната зона и тогава всички се опитваха да се възползват от и да яхнат недоволството на хората от това, че е разкопано. Ама то е разкопано, защото се работи. Не защото общината не работи и тук сме ударили едва ли не ключа и чакаме нещо да се случи. Напротив, всичко това е свързано с много документация, с всеки ден се разписват хиляди документи. И това всичко минава през тези хора, които виждате на тази маса. Затова, пак казвам, до няколко месеца ще видите Стара Загора различна, сигурен съм в това, и хората ще оценят направеното от общината. Когато се подписва акт 15 в края на проекта, подписа на кмета също трябва да бъде положен там. Аз като кмет няма да подпиша това, което е направено в момента. Тоест, докато не преработят и не направят всичко така, както трябва да бъде, моя подпис няма да влезе върху този документ.
Съответно, ефектът ще бъде, че фирмите няма да си получат парите, защото те не могат да го приключат. И това означава, че те няма да се справят сами. Те са зависими от общината в този смисъл и трябва да си свършат работата коректно, точно и ясно. Това е основното, което ние ги предупреждаваме, че подпис няма да видят на есен, ако всичко не е както трябва. А то не е в момента. И сме посочили кое не е хубаво.